Здравейте, аз съм Ангел от Bosch. В днешното видео ще разгледаме инструментите и консумативите за рязане на бетон и стоманобетон, както и системните консумативи за прахолавяне и за работа в чиста среда. Така че, гледайте ни, започваме. Експертите, които трябва да режат различни материали на строителните обекти, разчитат не само на качеството, скоростта и издръжливостта на режещия диск, но и на мощни, надежни, безопасни инструменти и работа почти без прах. Диамантените режещи дискове на Bosch, предназначени не само за бетон, а и стоманобетон, са оптимизирани за постигане на по-бърз напредък на работата през целия им живот. Например, когато се използва съглошлайфа GVS 27230J на Bosch, който има номинална мощност от 2700 W, наистина се справя с взискателните задачи. Можем да режем бетонни плочи с дебелина до 6 см. Повишената безопасност и комфорт благодарение на функции като плавен старт и защита срещу повторно стартиране са стандарти за съглошлайфа GVS 27230. Използването на капак за прахолавяне за рязане, в този случай GDE 230 FCS, е даденост. Прецизна работа благодарение на практическото регулиране на дълбочината на рязане, подходящо за системата Click and Clean на Bosch и спомагателни колела, които позволяват по-лесно движение. Капакът за изсмукване на прах не би бил функционален, освен ако не е свързан към мощна индустриална прахосмукачка, като например нашият GAZ35L AFC. GAZ35L AFC Professional е кабелна прахосмукачка на Bosch клас L с автоматично почистване на филтъра за мокро и сухо почистване. Технологията за автоматично почистване на филтъра осигурява непрекъсната смукателна мощност и позволява много бърз напредък на работа. Прахосмукачката е сертифицирана по стандартите на Европейския съюз клас L. Изключително мощна смукателна турбина осигурява изключително високо вакуумно налягане и осигурява изключителни резултати. Освен че се справя безпроблемно със своята работа, още по-важно, че защитава здравето ни. В нашата гама има прахоловители, които могат да се използват с съглошлайфи 115 мм, 125 мм, както и за съглошлайфи с диаметър 230 мм. Аксесуарите за прахолавяне са основни за чиста, добре свършена, бърза и безопасна работа. За тази дейност можем да използваме и нашата 18V акумулаторна система. Например, акумулаторният съглошлайф GVS 18V180P, който благодарение на диаметър на диска от 180 мм и малка глава на скоростната кутия постига същата дълбочина на рязане, както голяма съглошлайф от клас 230 мм, но с 35% по-малко тегло. Технологията битово бръшлес осигурява достатъчна мощност за бързо рязане на различни материали. Наблягаме на високата защита на потребителя, тъй като превключателят Protection незабавно изключва съглошлайфа при освобождаване. Технологията Kickback Control пък предотвратява неочаквано заклинване, а интелигентната спирачна система значително съкращава времето за спиране. Можем също да използваме захранвания с батерия съглошлайф GVHX 18V15SC с мощната безчеткова технология Biturbo, която осигурява производителност на батерията еквивалентна на мощност от 1500 W електрически инструмент и функции за безопасност като интелигентно спиране, kickback control, drop control, soft start и контролът на вибрациите. Нещо естествено. Използваме капака за прахолавяне GDE 125 EAT или GDE 115-125 FCT с регулируема максимална дълбочина на рязане до 25 мм и отново капакът за прахолавяне не би бил функционален, освен ако не е свързан към нашата мощна индустриална прахосмукачка GAZ 18V10L. Но нека обобщим накратко. На съвременните строителни обекти трябва да режем широка гама от твърди материали, които оказват влияние върху инструментите. Диамантените режещи дискове от серията Expert са идеални за строителни професионалисти, които трябва да режат бетон, стоманобетон, тухли и покривни керамиди, защото те просто издържат много по-дълго. Основата за оптимизираните характеристики на диамантения режещ диск
е уникалната конструкция на режещите сегменти с техните клиновидни дуднатини. Това означава намалено триене между режещия сегмент и материала. Резултатът е по-висока скорост на рязане, което позволява по-бърз напредък на работа през целия живот на режещия диск. Извличането на прах по време на рязане и шлайфане се използва предимно в бетон, зидария или камък. Решенията за прахолавяне в гамата Bosch Professional ефективно предотвратяват разпространението на невидими прахови частици във въздуха. Те позволяват свързване към множество съвместими инструменти на Bosch Professional и работят точно там, където има прах. Те се справят не само със своята работа, но най-важното – защитават нашето здраве. Агошлайфите на Bosch, независимо дали са малки, големи, мрежови или захранвани с батерии, са доказани инструменти с отлично управление, функции за безопасност и са известни сред професионалистите като много надежни инструменти. Bosch е производител и доставчик на инструменти с набор от модерни иновации, от функции за безопасност на потребителя до защитни функции за самия инструмент при най-тежки условия. Това беше от нас за днес. Гледайте и следващите ни видеа в нашия канал в YouTube Bosch Professional България, както и в нашата страница във Facebook Bosch професионални електроинструменти и консумативи. До нови срещи!